За всички млади хора, зависими от наркотиците, била ли е кармично предвидена тази зависимост? Не. За всички млади хора е било кармично определено да зависят от наркотиците. Винаги е имало същества, които не са приемали условията на своята инкарнация. Търсенето на удоволствие или средства за неутрализиране ударите на живота чрез опиатите винаги е съществувало, но сега процентът е безкрайно по-голям. Липсата на контрол на раждаемостта довежда много неподготвени същества в материята. Защо тези същества приемат да слязат в материята неподготвени? Привличането от страна на материалния живот е много голямо и тези същества нямат нужната зрялост да го отблъснат. При липса на контрол на раждаемостта и силно желание на егото да се върне в материята, кармичният закон разрешава много неподготвени същества да инкарнират. Когато егото не е зряло, то приема материалния свят като единствена реалност, защото няма връзка с вътрешния живот, не разбира душата. Насочва своята енергия към материята и отново се потапя в кармичното триизмерие. Ако егото компулсивно слиза многократно в материята, следователно и душата не е достатъчно зряла и активна, което е комбинация от фактори на влияние от различни нива. Когато душата е по-еволюирала и има по-извисена връзка с планетарните закони, тя успява да спре егото в тези натрапчиви слизания в материалния свят. Когато душата достигне момент, в който успява стабилно да поддържа егото в своята аура и то започва да й се подчинява, можем да кажем, че тя в определена степен е постигнала доминиране на материалните закони. Как компулсивно слезлите в материята същества ще могат да посрещнат сложната планетарна ситуация в този напреднал етап на преход? Ще посрещнат живота по много неуравновесен начин. Няма да имат инструменти да посрещнат критичната планетарна ситуация. Вместо да бъдат защитени в пространствата от другата страна на живота, те слизат без планиране в материята и не знаят как да се справят с материалния живот. Затова в повечето случаи влизат в света на опиатите, алкохола или директно се самоубиват. Голяма част от предстоящия хаос тук ще бъде захранен от техните психофизични действия. Какво се случва при спонтанен аборт? Един спонтанен аборт може да бъде провокиран от лошите навици на майката, от нездравословният и начин на живот. Но в други случаи самият кармичен закон може да бъде причината за това. В първия случай жената не поема отговорността да създаде нужните условия за преминаването на съществото от вътрешния живот към материята. А във втория случай кармичният закон влиза в действие, намалявайки компулсивните инкарнации. Майката не трябва да вижда детето в себе си като част от своя организъм, а като отделно същество, на което тя е приемник. В този контекст е важно тя да се грижи адекватно за своите 3 тела, за да създаде по този начин нужното за нормалния растеж на детето. Все повече ще се увеличават спонтанните аборти, поради голямото кармично задръстване и увеличаване плътността на психичния слой. А новия световен ред използва това, за да прави бизнес чрез изкуствените методи за оплождане. Какво се случва с съществото, което се самоубива? Мотивите за самоубийство в този етап са различни от тези в миналото. Преди хората са се самоубивали поради деформация в характера,
а не поради липса на потенциал да се справят с предизвикателствата по време на инкарнацията си. По-настоящем причината е липсата на потенциал да се посрещне живота поради критичната планетарна ситуация. Тоест, съществата сега преминават през два процеса. От една страна имат процеп в аурата, защото не са подготвени за планетарните условия, а от друга нямат потенциал да посрещнат предизвикателствата в настоящата си инкарнация. В зависимост от своите страхове и илюзии, те избират да се самоубият. Други се самоубиват, но постепенно използвайки наркотици. В много от тези случаи душата все още не е пробудена и не поддържа дълбока връзка с собствената си вътрешна група от души. Егото на съществото, което се е самоубило, се завръща в аурата на душата и тя трябва да го предпази от последващите инкарнации, за които то не е подготвено, защото е възможно в кратък срок да има 2, дори 3 негови компулсивни слизания в материята. В такива случаи иерархията и кармичният закон приобщават такава монада към група от монади, подготвящи се да отидат в друго кармично универсално поле. Това означава, че монадата абсорбира душата и разтваря егото. С напредването на прехода, този процес ще става все по-динамичен и няма да се дава възможност на такова его да инкарнира без планиране. Много голям е броят на монадичните групи, сформирани на база сходството в магнитната вибрация на аурата им, които ще бъдат отправени от специализирани иерархии към бъдещото им кармично поле. Без такава предварителна адаптация, те не биха могли да навлязат в следващото си универсално поле. Това се отнася за всички монади, включително и тези, които ще бъдат отправени към вътрешно-земни цивилизации на други планети в Слънчевата система или извън нея, както и в други галактики.